Ами ако се беше случило на мен? Ами ако трябваше аз да грабна 4-годишния си син и с една раница на гръб двамата сами да прекосим пеша стотици километри, за да стигнем на чуждо място с чужди хора? Ще мога ли някога да се прибера у дома? Въпроси, които не ми дават мира в последните 10 дни и на които нямам отговор. Никакъв. Но имам други отговори. Ще помогнем ли на жените, които носят с дни и нощи децата си на ръце и пристигат в България гладни, уморени и изплашени? Безкомпромисно – да. Ще осигурим ли подслон, храна, медицински грижи и психологическа помощ? Безкомпромисно – да. Дали трябва да им дадем време да се успокоят, установят и почувстват на сигурно място? Със сигурност – да. От първия ден на кризата денонощно работим, за да се справим с най-спешните задачи. Потънали в хиляди лични трагедии, покосени от ужаса на една немислима война, е време да ви споделим какво направи правителството за справяне с кризата. Имаме сформиран кризисен щаб с 6 работни групи. Той се ръководи от полковник Валери Рачев и координира работата на всички институции. Днес на Министерски съвет приехме решението за предоставяне на временна закрила в съответствие с директивата на Европейския съюз, която се активира за първи път в историята на Съюза. Временната закрила предвижда редица улеснения и форми на помощ за всички хора, напуснали Украйна в резултат на военните действия. Какво на практика означава това? От петък, директно на граничните пунктове, гражданите, влизащи от Украйна, които желаят временна закрила, ще могат да получат документ, с който да пребивават легитимно на територията на Република България. Този документ им дава както права, така и задължения. От една страна ще получат достъп до пазара на труда, образование, здравеопазване и социална подкрепа, а от друга ще имат задължението да спазват законите на Република България. Този процес се случва за първи път, както в България, така и в целия Европейски съюз. Днес Министерският съвет одобри и програма за ползване на хуманитарна помощ за лица, търсещи временна закрила в Република България вследствие на военните действия в Република Украйна. Предвижда се лицата, получили временна закрила, да имат право на помощ за настаняване и изхранване в места за настаняване, вписани в Националния туристически регистър, в общ размер на 40 лева без ДДС. И още. Над 45 000 лекарствени продукти и медицински консумативи от спешна необходимост бяха изпратени на Република Украйна. Над 3 милиона лева дарения са събрани от неправителствения сектор. Тонове дрехи и храна бяха изпратени и се раздават на пристигналите. За това дължим огромни благодарности на всички доброволци, които мигновенно започнаха да помагат, да пътуват, да евакуират, да даряват. Днес стартира и напълно обновеният национален единен портал, където ще е налична цялата важна информация, както за хората, които имат нужда от помощ, така и за тези, които имат желание да помагат. Този портал ще бъде ежеминутно обновяван и той е легитимният източник на информация за всичко свързано с кризата в Украйна. На портала ще намерят информация за правна помощ, възможности за настаняване, важни контакти и адреси, полезни съвети, списък с подкрепа от граждански организации и активни дарителски кампании, както и обяви за работа. С две думи, всичко необходимо. В България вече има близо 30 000 души, успели да избягат от войната в Украйна. България нямаше да се справи с тази първа вълна без живото гражданско общество и хилядите доброволци, които и в този час не спират да евакуират, информират, подслоняват и подкрепят всеячески бедстващите хора. Благодарим ви! Точно за това обединихме усилия с гражданските организации и вече активно работим за справяне с хуманитарната криза. Заедно ще се справим с всички предизвикателства, защото обединени винаги сме по-силни.